дам думата на Галю, който ще ни каже на гости от дявола материала, с който ще се явява в надпис, да му пожелаем успех и наистина да го приемат още сега, тази година, и след време да се гордеем, че той е бил сред нас европеец. Галю, ти си. Първо искам да се извиня, че съм малко болен и че ви чета. Просто това е материал, който трябва да подготвям за надпис и не мисля, че за няколко седмици може да се подготви материал за надпис, така ще го прочета на примадиста. На гости от дявола от Христо Среденски. В живота си никога не бях се надявал на толкова мил комплимент. Покани ме дявола, стария дявол, дома си на чашка абсент. Свеща очертаваше острият профил с ивици златни очи. И пускайки кръчета дим, Мефистофел ме гледаше с влажни очи. В очите му есен нагоре сте скрита, но все пак бе горд и засмен. И махна с ръка той: «Ин вино веритас! Ще бъда пред теб откровен. Омръзна ми все този ярен на притворство и помисъл зла. Да пием за моята сърдечност неземна и сивите земни тегла. Преди векове аз възтърпях на земята и тук устроих си шега. Венчах се за земната истина свята, но тя овенча ме строга. Възпламнах от ревност и в черна омраза за своята стъпка на чест. Човешката чест неуморно аз газя, но с чест не здобих се до днес. Намислих чрез подвизи чудни да блесна. Умирах по 100 пъти в бран, но винаги рицар на каузата честна. Не бидох пак в чест овенчан. Окаян, отчаян, веднъж булеварда аз тръгнам неземно злочест. И винаги на себе си с ярка плакарда. Човек без капчица чест. Но странно. Презрение няма ни капка. Посрещат ме вред с интерес. Любезно от всякъде свалят ми шапка. Безчестни сте. Хей, прави ти чест! Един господин ме целуна. Ах, братко, и ти ли? Кой да те знае? Две хубави дами ми казаха сладко: елате в нас утре на чай. Чудесно, невиждано, с почести редки изпратен бех чак до дома. Министри, царе и придворни кокетки ми писаха мили писма. И ето ме, важен, блестящ, елегантен, богат като истински крес. И знам аз, крадец съм, безчестник, лъжец, спекулантин, но винаги с чест. И дяволът млъкна, налял от абсента сърдечно се чукна с мен. И пускайки пушек на синкави ленти, прониза ме с поглед зелен.